Окей, започнахме втория двубой. Вече Никола има една задача. Много бързо. А, така. Тя е разделена дъска на няколко еднакви части. Така, значи първата дъска на 5 части. Никола е готов с първите две задачи. Тук да видим дали Младен ще се справи. Няма да му пусне аванта. Но всичко може да се случи. Така. Тук трябва да се направят 9 едноцветни триъгълника. Значи трябва да се отсветят така ребрата, че 9 от триъгълниците, които имат върхове дадените точки, да бъдат или оранжеви, или сини. 170 секунди за Младен за първата задача. Целта сега е той да успее да ги направи, дори да изостава в състезанието. Тия разлики се стопяват, както виждате. Лесно. Но в някакъв момент трябва да спре много добрия старт на Никола. Това са 380 точки от 400 максимум, което е много силно. Това Младен тук трябва да се потруди, иначе ще видим 2 на 0. А не е добре. Значи тук целта е първо да се пресметят колко квадратчета имат тия плочки. Значи, добре, това е 7, това е 6, 42, 39, минус 4, 35, значи всяка има по 7. Това, което Никола направи е тази плочка, тук с 3, 4. Тя наистина дава решението, което да, даже ги виждаме къде са. Да видим дали Младен ще я види бързичко. Остро око от Никола, браво. Да видим. – 80 секунди за Младен няма време. Просто тук е задължен да ги прави. Няма откъде да дойдат тия точки от само себе си. Така че тук ще трябва да се труди. Тази няма как да я сложи тази тук сега. Малко трудно ще я направи. Няма откъде. Трябва предварително да знае дали ще може да ги сложи или не. За Никола тук има какво да го затруднява. Трябва да съберат триъгълници, после ще го обясним това. 40 секунди за Младен. Няма време. Просто няма. Тази му е първоначалната почка. Не знам защо продължава да си на тази идея. 30 секунди. Няма да му стигне времето. Няма същата почка е това. Няма откъде да стане. 20 секунди. Младен взема да се отказва. Трябва да не прави това. Очевидно няма да стане. Няма време. Да, отказва се. 350 секунди. Сега, тук е задължен просто, ако иска да остане. Ето Никола бърка. Казва, че не може. Тоест това е шанс за Младен. Само, че трябва да направи хода на коня тук. Това е много интересна задача, между другото, която правят и двамата. Но да видим. Да видим какво ще се случи. Просто Камалден е задължен да го направи това, ако иска да остане в матча. Целта е да обикалят дъската, ако не се получи антисиметрична дъска.
Така, тук всеки квадрат 3 по 3 трябва да има четен брой цветени в него. Сега тук под въпрос това, защото всъщност тук е вярно. И точно това е идеята, тук трябва да са е така 2, 2, 2. Но това трябва да е само в един ред. Може би Никола бързо ще се усети, че това му е необходимото. Така, имаме младен как се справя тук сега. Не трябва да забила на тази работа. Хайде, младен, нямаш време. Нямаш никакво време. Та така. 230 секунди. Тук малко влязахме в плато. Вече Никола се усети. Да видим дали ще това е минималния брой. Мисля, че е 6. Ако ги сложи така 2-2, да. Никола, да, вече има 500 точки. Младен се бави на хода на коня. Може и да успее, но ето тук сега. Всъщност не. Тази ъглата му пречи. Ъглата му пречи. И да. Дай, младе. Половината от състезанието е психика. Никола. Тук тази е лесна. Това е задача за турнири. Значи, всеки печели по 3 точки, ако победи. Значи, точка, ако победи друга точка, печели 3 точки, иначе равенството дава по еднакъв футболен матч. И могат да ги свързват с равенство и с победи и загуби. И така трябва да направят свързването, че общата сума от точките да стане 35. Младен са тук. Че трудно ще стане. Сега за хода на коня е хубаво да кажем, че всяка дъска, която не е 4 по 4 и двата размера са поне 4, има ход на коня. Сега за 3, мисля, че 3 по 5, 3 по 6 3 по 8 не могат, а другите можеха. Ама ще излъжа. Но всички, които са над 4 по 4, със сигурност могат. Това е много стара задача. Тя започна с 3 по 4. Нали, шахмат дъска има обход с хода на коня. Да, младен дали ще успее чисто психически да се върне в двубоя. Няма какво се лъжем, ако човек се остава състезание, много трудно да се върне. Но трябва да може да го прави. Трябва. Това не е вярно, това не важи само за този вид състезания, ами за всички видове състезания. Да се върнеш от трудна позиция е това, което отличава най-добрите състезатели от останалите. Младен със сигурност е такъв. Така че така. Виждаме, че Младен тръгна в правилната посока. Сега нещо обърка тук, защо отиде там. Щупи си симетрията. Така. Трябва сега да се върне назад, но 20 секунди. Няма време. 15. Много трудно ще се върне двупоя сега. Не, че не е невъзможно. Има 5 задачи още. Може да спечели около 900-800 точки, така че всичко е възможно. 3 секунди. 2, 1. Няма време.
Никола тук как се е справило. Значи, тук целта е да намерим всички мачове, колко е максимален брой точки. То е 40, нали, 6 по 5, делено на 2, 15 мача, по 3, 45 е макса. Тоест, броят на победите трябва да е 3. Тъй като, не, всъщност, броят на победите трябва да е всичките без 3. Никола тук не успява, свършим времето. Май. Така. Младен даже се стегна тази задача. Това е математическа задача. Тук целта е да преброят на съответното отстояние колко са разноцветните триъгълници. Защото всеки разноцветен триъгълник има по два разноцветни ъгъла в себе си и ще трябва да ги броят разноцветните ъгли от точките. Така. Ще ми Младен какво ще направи. Ще пише нещо. Но аз не виждам какво пише. Защо не може да пише? Да не би да има някакви бъгове. Петдесет и шест. Т.е. какво е преброил? 8 по 7 хиляди, 28 триъгълника, 56 ъгъла. Петдесет и шест, значи смята нещо, значи да станат 9 триъгълника. От всеки такъв връх ще трябва да направи по 3 сини и да бъдат към 4 оранжеви. И така, 3 по 4, 12. Двадесет и осем. 3,84. Какво стана? Защо не могат да пишат? Това е въпроса. Е 8 секунди. Явно Никола на какво е. Никола е на задачата с пътищата. Така, значи, имаме 20. Колко са триъгълниците в целия граф? 8 по 7 по 6, върху 1 по 2 по 3, което е 56. Тоест, 56 триъгълника. Да го сметнем. Значи, разноцветните триъгълници трябва да са това от 56 триъгълника. Трябва да са 47 триъгълника. 47 триъгълника по 2, 94 разноцветни ъгъла. Окей. Така, имаме 8 по 12. Това е 96. И 96 трябва да махнем 2. Какво е това 8 по 12? Ако от всеки връх отсветят по 3 сини ребра, то
Общия брой на разноцветните ъгли ще стане 8 по 12, 96. Откъдето ще трябва да махнем още един ъгъл и така ще станат 94, ще станат точно колкото ни трябва. Така, ще може да трябва да сметне това и натам отива точно, въпреки че сега ще ги остави 4 на 3. Сега ще трябва да махне един от тях и да го добави някъде другаде. Вече сега направя няколко по 4, няколко по 2, която е малко неясно. Айм Никола къде е? Той е на възела. Малей. Така, сега какво ги остава? 4 на 3. Добре, това е вариант. Само че така са 96. Те ще трябва да ги премести едното към някои от другите. Но как? Много е близко младен до решението, но да видим за тия 20 секунди дали ще успее. Все още е в матча. Нищо не се знае. Но е задължен да направи поне една от тия трите. Няма... Става се по-трудно и по-трудно. Трябва да премести едното. Ма така. Добре. Ам, Тук трябва много бързо да се оправи. И си мисля, че би трябвало, защото той беше виждал тази задача на подготовките. Защо и Николай беше виждал май. Да видим. Никола се мъчи на възела. 420 секунди. Четиристотин и 20 секунди. Добре да е от Младен. Да. Така ще ги направи 7. Трябва да ги измести с едно наляво и ще станат 6. Хайде, трябва за самочувствие. Дай, Младен, помисли малко. Сега тия двете, тия двете, тия двете. Никола се мъчи с възела. Имате предвид, че ако Никола успее да го направи, ще получи двоен брой точки. Това е идеята, ама Да. Виждате какво е. Да, първите три задачи почти ги беше направил. И... Аха! Е така. Вижте колко е трудно, нали? Той даже и знае решението. Нали? В момента му е трудно да ги направи. Така че... Но ето, започва. Само, че трябва доста експедитивно. Никола се мъчи с развързването. Така, дали ще му стигне времето. Истинска битка между момчетата. Малко му трябва на Младен, но му трябва, със сигурност трябва да се стегне. Няма как да стане иначе. Ако тя ги направи по 170, Никола не направи никой от останалите, виждаме, че има шанс. Но ето Никола почти е развързал възела, това ще му даде сериозна преднина. Изискат с сериозни нерви, нали, да може да го развържиш този възел.
И не случайно Никола е предишният шампион, той точно така спечели, развързвайки някои от възлите и получавайки двойни точки за това. И не случайно, нали, защото виждате колко е трудно. Все пак това е игра, така че ето сега Младен ще направи сам победи и три равенства, доколкото виждам, че трябва да бъдат. Младен, 120 секунди и нямаш време. Бавиме се. Три равенства, не ти трябва толкова малко. Има да стане. Поправим се, защо ги трием? Какво се случва? Чакайте, бе. Значи колко са мачовете между 6 отбора? 6 по 5, 6 по 5 върху 2 15. Те трябва да е 35, т.е. трябва да имаме 10 равенства. И наистина, ето успява, Младен. Виждате, че не е толкова далече. И всъщност Никола е завършил. Това дава сериозни шансове на Младен, между другото. Той натиска, че възела може да се развърже, но не е успял. Така че Младен тук, ако направи тия две задачи, тази специално ако направи, тук където завърши не е добре. Не знам ли, може да му се получи. Много, много през прасото е кара Младен. Не е добре. Ако спечели 200 точки или близко до и после нещо с възела направи, има шанс. Но за момент изглежда, че Кола ще грабне 2 на 0 победата. Но да няма за какво да съжалява за първите три задачи. Там беше отпуснат. Няма какво да се лъжим. 3, 4, 5, 6. Значи тук трябва да започва от нечетни точки, точно както направи и да завършва в такива. Забележете, не, той играе така, сега вече е загубил. Нали, въпреки, че ги прави, но се личи, че не е толкова живо, както беше в началото. Той сега завършва в четна точка, което е проблем. Сега това, което остана единичното, няма какво да го направи. Няма да стане така. Добре. Тук много, много ще останат. 104 секунди. Няма да му... Значи, ако Младен се оправи с възела, има шанс, ама... Да, защото там може да получи до 400 точки. Кажем около 300 успее, но тук е задължен да го направи. Това няма как. Смисъл, това е... Просто да търсим нечетните точки. Не е толкова трудно. Но това тук е такова, че не знаеш кой е направил другия. Нали, че
Сега той е с нагласта, че първите три задачи не ги е направил и това го отказва. Но аз да не прибързвам, нали, с заключенията, но да е много опитен състезател, така че успея да видя решението, много бързо ще се върне в нещата, но е задължен да го направи това. Ако не го направи, ще стане тегаво. Нали, тук е на линията на това, кой ще отиде на предварителния финал, който ще определи първия ни финалист. Тук сега се остава едно. Много трудно ще стане така. 16 секунди за Младен. Просто трябва да гледат така, че да завършат в нечетните точки. Да, сега това е окей, ама остава му квадратче горе и сега почва отчетна точка. Така. И възела. Полагам, няма да му е... Сега той може, ако го развържа за няколко секунди, има шанс да получи около 400 точки за това. Така че не е... Даже в този момент не е невъзможно да спечели. Трябва просто много бързо. Но дали ще има нерви за това. И да, прибързахме.